Кубинското правителство осъди новите мерки на американския президент Доналд Тръмп за затягане на политиката на Съединените щати към Карибският остров като пречка за отношенията между Вашингтон и Хавана, но заяви, че остава готово да продължи диалога. Кубинското правителство декларира своята воля за продължаване на уважителния диалог и сътрудничество по въпроси от взаимен интерес, като двустранните преговори с Съединените щати. През последните две години двете страни демонстрираха, че могат да си сътрудничат и да живеят заедно уважавайки различията си и представяйки ползите от това сътрудничество за нашите народи. Правителството в Хавана осъжда новите мерки за тягащи блокарата, които са обречени на провал и които няма да постигнат целта си да отслабят революцията. Правителството смета решението на президента Тръмп за връщане назад в американско-кубинските отношения. Това беше много лоша, жалка риторика, която връща към най-лошите времена в отношенията Куба-Съединените щати. Процесът на нормализация е замръзен и ние трябва да чакаме, докато условията се променят, но това работи и срещу интересите на Съединените щати. Тръмп разписа наредба, с която отменя някои елементи от историческото отваряне, предпрето от Барак Обама към Куба след дипломатическия пробив през 2014 година между някогашните врагове от студената война. Президентът добави, че наказателните мерки срещу Куба ще останат в сила, докато кубинските власти освободят политическите затворници, спрат да малтретират дисидентите и зачитат свободата на изразяване. Преди решението да анулира едностранните стъпки, предприяти от Барак Обама, администрацията на Тръмп е обмисляла миналия месец възможността да скъса изцяло дипломатическите отношения с Куба, информира вашингтонското политическо издание Хил, като се позовава на собствени източници.